си прераснал в пожар на здравето. Може, моля Да. се. Имаш надежда. Да, виждаш резултатите сред хората. Как реши ти да се добиеш с килима и освен килима, мисля, че вече има и още. Да. Да, какво би споделила? Защо ги взе тези продукти? Защо ги взех? Мъжът имаше проблеми с гръбнака, с прешеното. И от една година се мъчи по лекари, по терапии, но няма полза никога. За Ногабейската бях чула още преди 2-3 години, но понеже не сме имали остри проблеми, сега вече решихме да посетим като последна надежда. Казано, и от килима решихме отрасъл. Веднага още първия път, като дойдохме. Само се спогледахме и Николай веднага ме хвана. Усети, че ни проявихме интерес и веднага дадахме капаро, го взехме и сега взехме. Това е да се надяваме, че всичко ще бъде след време, нали, ще се възстанови мъжа ми. А пък аз идвам профилактично, за сега, слава Бога, нямам така сериозни проблеми, но идвам профилактично, за да ги предотвратя. Едно много решение, аплодисменти наистина за теб. Това е идеята ми, всъщност в къщи. Се радвам, че съм тук с толкова много хора и толкова такава обстановка, че просто много се радвам, че съм сред вас. Те наистина са една много важна част от нашата зала. Аплодисменти за вас, мили хора, защото наистина вие сте тези, които също подпомагат за запалването на надеждата у новите посетители. Надявам се, че са ви помогнали да вземете решение. Много помогнаха, макар че има хора, които малко са с резерви, така се отпушат, отстранени. Казвам, и който иска да вярва, аз си повярвам и смятам, че не съм се въгъла. Определено се сбърква.